قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصعد خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم. Уважаеми братя мюсюлмани, Ислямът се стреми да изгради общество върху базата на обич, уважение, братство и взаимопомощ. Напътства към заздравяване отношенията между отделните личности и осъжда насилието и терора. Ориентира човека към правилно и добро съжителство в семейството и в обществото. Прилагайки своите методи, Ислямът показва и пороците, които водят обществото към заблуда и го предпазва от всичко, което му вреди. Един от пороците, който се шири между хората, е високомерието. Затова темата на днешното хутбе ще бъде относно високомерието. Високомерието е скрита морална черта от човек, последствията от която проличават в делата и в поведението. А от качествата на високомерите са, че пренебрегват хората, желаят да бъдат център на внимание, показват важност с походката си, изпитват отвращение, когато им се направи забележка, оценяват слабите и бедните, гордеят се с произхода си и се поставят себе си на по-горна степен от останалите. При наличие на някои от тези качества започва оформянето на гордостта, която е унищожителна и погубваща болест, унищожава религията и води човека към самогибел. Пейгамберът Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям казва: няма да влезе в дженнета онзи, който има в сърцето си дори нищожна частица високомерие. Нищожна частица високомерие. Тогава един човек попитал: ами ако някой обича дрехите и обувките му да са хубави, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям отговори: Аллах е хубав и обича хубавото. А високомерието е отхвърляне на истината и пренебрегване на хора. От този хадис се разбира, че носенето на хубави дрехи не е черта от високомерието, а напротив, това е хубаво и се харесва на Аллах субханаху ва та'аля. А високомерието е презряна и отрицателна черта, която тласка човека към отхвърляне на истината и проява на презрение към останалите хора. Това е причината, която не позволи на неверниците да последват последният пратеник на Аллах субханаху ва та'аля Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям и да влезнат в ислам. Гордостта тласка хората към неподчинение и ги кара към неподчинение към Аллах и неговия пейгамбери и ги кара да се опълчат против тези, които разпространяват поведите на Всевишния. Против тези, които са учените в исляма и разпространяват поведите на Аллах субханаху ва та'аля. Някои от хората са достигнали високо място в обществото, но са жертва на високомерие. Чрез богатство, чрез знание, чрез умения достигат определени постове, определен авторитет измежду обществото, но в същото време те стават жертва на собственото си високомерие, тъй като гледат с презрение към останалите хора. Считат ги за изостанали. Викат, тези хора не разбират от нищо, те са невежи, те са неуки. Считат ги за изостанали, а религията като причина за това. И причината виждат единствено в религията. Религията на западния ислям, който не тласка хората към напредък и развитие, а ги дърпа назад. Но те трябва добре да знаят, че ислямът е прогресивна религия, защото напъства към науката, отхвърля невежеството и изостаналостта. За съжаление, малцина проумяват факта, че ислямът и науката са две успоредни прави и не си противоречат. Ислямът и науката са две успоредни прави, които вървят ръка за ръка. Ако ние не знаем как да се кланяме намаз, как ще кланяме намаз? Знанието идва преди ибадета. Чрез знанието човек знае как да живее религията. Затова знанието, науката, познанието е наравно с религията. Самата религия напъства хората към търсене на знанието.
алейхи ва салям ни предупреждава за тази опасност и последствията от нея, като казва: когато човек се движи с много облекло, с разрезани и изпуснати до раменете коси и се удивлява на собствената си красота, неочаквано Аллах може да разтвори земята и той да потъне в нея. Тази красота, която му е дадена от Аллах, тази младост, която му е дадена от Аллах субхану ва та'аля, тази младост му е подарена. Нито той е изработил, нито пък е спечелил с нещо. Тя му е дадена от Аллах субхану ва та'аля с неговото създаване. Едни от причините за появата на високомерието са задоволството и разкоша. Хората, които разполагат с финансови средства. Тъй като начинът на живот променя мисленето от човек. Високомерието може и да се унаследи чрез предаване от родителите към собствените си деца. Така както Пейгамбер на саллаллаху алейхи ва салям казва: децата са огледало на собствените си родители. Това означава, че децата правят това, което виждат от собствените си родители. Децата говорят това, което чуят от собствените си родители. Децата са горделиви тогава, когато и родителите са горделиви. Децата са скромни тогава, когато и родителите са скромни. Най-порицаваните високомери са онези, които се гордеят над останалите с науката, която притежават и които се възвеличават и се удивяват на себе си. На такива хора науката им няма да допринесе полза, въпреки че тя се изучава, за да допринесе полза на човека в този и в отвърдния. Това поведение окара да се самозабравят, ласкаво към преследване на високи постове и слава. Високомерието му се увеличава, а той се формира като грешник пред Аллах субхану ва та'аля. Това ще му попречи да влезе в дженнета. Като Аллах субхану ва та'аля в сура Касас казва: ще отредим отвъдния дом за онези, които нито искат да се възгордеят на земята, нито да рушат. Краят принадлежи на богобоязливите. Един мюсюлмански учен е казал: високомерният човек е като онзи, който изкачва върха на планина. Той вижда хората древни, но и те го вижда древни. Той гледа хората от високо и затова вижда хората малки, древни. Но и хората го гледат, го вижда древен, защото той стои на много високо над тях. Той е високомерният. На високомерният човек наказанието му е голямо. Относно това, Всевишният Аллах казва: на онези, които вземат за лъжа нашите аети и се големеят пред тях, не ще им бъдат разтворени небесните врати и не ще влязат в дженнета, освен когато камила мине през иглено ухо. Аллах субхану ва та'аля в много разкази, поучителни разкази в свещения Коран е дал красиви и прекрасни примери за хора, които са се възгордявали със собствените си умения, познания и богатства. Такъв беше Карун. Той беше от рода и от времето на Муса алейхи селям. Карун бе от народа на Муса и ги потискаше. Но ние му дадохме от съкровищата толкова, че група силни мъже едва носиха ключовете му. Неговият народ му рече: о, Карун, не ги кувай, Аллах не обича куващите заради богатство. Не се възгордявай, Аллах не обича горделивците. И чрез това, което Аллах ти е дал, се стреми към отвъдния дом. И не забравяй своя дял от земния живот и върши добро, както Аллах ти е сторил добро. И не се стреми към развала по земята. Аллах не обича сеещите развала. Рече Карун: всичко това ми бе дадено заради моето знание. Неговото високомерие бе от това, че той беше учен измежду останалите хора. А не знаеше ли той, че Аллах погуби от поколенията преди него и по-силни и по-богати? Той беше както учен, така и богат. 70-тина души носиха ключовете на неговите складове, където се държеше богатството. И не ще бъдат разпитвани престъпниците за греховете. И се показваше той пред
а дарени съзнанието казваха: горкови, най-доброто е наградата на Аллах за онзи, който вярва и върши праведни дела, но ще я получи само търпеливите. И сторихме земята да погълне него и дома да погълне Харун и богатството. И нито имаше кой да го защити от Аллах, нито можеше сам да се защити. А на сутринта онези, които му завиждаха, които до вчера завиждаха на положението му, казаха: наистина Аллах увеличава препитанието на когото пожелая от своите раби и той го спестява. Ако Аллах не беше ни пощадил и стори от земята и нас да погълни. Неверниците никога не се получат. Това е съдбата на един горделивец от времето на Муса алейхи селам. Но горделивостта и първият измин горделивците, това беше Иблис. Нека Аллах нека Аллах да го прокъмва. Така, Иблис, когато Адам алейхи селам беше създаден и Аллах субхану ва та'ала нареди на всички в дженнета да се поклонят пред Адам алейхи селам, тогава всички се поклониха освен Иблис. И когато Аллах субхану ва та'ала се обърна към него с въпроса защо не се поклони, защо не изпълни повелята на Аллах, неговият отговор беше ясен. Той ще се възгордял. Нека да видим в аятите Аллах субхану ва та'ала как ни разказва това събитие още от времето на Иблис алейхи селам в дженнета. Рече Аллах: какво ти попречи да се поклониш, когато ти повели? Обръщайки се към Иблис. И Иблис рече: аз го превъзхождам. Ти ме сътвори от огън, а него сътвори от глина. Той си мислеше, че огънът е нещо по-висше и по-хубаво от пръста, от глината. И по този начин подценяваше глината. Аллах рече: напусни рая, не ти подобава да се гордееш тук. Вън, ти си от унизените. Така Аллах субхану ва та'ала прогони Иблис и го нарече шейтан раджим. Този, който се възгордя, не изпълни повелята на Аллах субхану ва та'ала и по този начин той беше наказан, бивайки изгонен от дженнета. Всеки човек трябва да се предпазва от високомерието и да познава факторите, които влияят на развитието. Защото крайният резултат от него е унищожение и огнено наказание. Известявайки ни за завета на Люкман към своя син, Аллах субхану ва та'ала в сура Люкман казва: Люкман, давайки наставление към своя син, казва: и не криви ли се пред хората? Не криви ли се пред хората? Как правим мислите? Как се намикваме един на друг, когато искаме да се подиграваме с някого или искаме да унижим някого? И не върви по земята с високомерие. Как вървим по земята тежко, така горделиво, и дори когато сме сърдити на някого, обръщаме се на другата страна и го подминаваме, като забравяме, че той е създание на Аллах субхану ва та'ала, че той е нашият брат в религията, че ние един ден идваме на джамия рамо до рамо с него и един ден може, Аллах знае добре, дали той ще бъде в табут пред нас или ние ще бъдем преди него да се търсиме хляб. А хляблика трябва да се чиним още на земя. Аллах не обича никой горделивец, нито самохвалец. Ела и нахтена al-kalam. ويبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام